Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в днешния епизод на GTA 5, където ще играем трансформиращи състезания. Както сте видяли от курицата, в едно от състезанията ще ни боли тежко, защото ще бъдем тир. Обаче няма да ви спойлвам повече. Разбира се, вие ако желаете още подобни състезания, не забравяйте да шовите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, преди да започнем, искам да благодаря на партньорите ми от Winbet, че ми предоставят моят промокод HEX в техния сайт. Използвайки него, и ако сте нов потребител, може да получите първоначален бонус до 100% или 200 лева или евро. При вторичен бонус до 50% и при трети депозит отново бонус до 100%. Както казах, това важи само ако сте нови потребители или сте се регистрирали от линкчето долу в описанието. А вие ако сте под 18, не играйте казино. А сега ви пожелавам приятно гледане. Оле, аз влязох последен и съм най-отзад. Еми, така работи. Искам рейчпит. Е, ти си... Много искам. Две позиции пред мен. Аз ли? Монстъра. Васе, на тебе ти е буквално най-добре да си най-отзад, защото на летището имаш достатъчно време да вземеш шипите от всички и да ги видиш. Едвам държа. Аз не го хванах. Накрая го изпотървах. Аз си сложих даже тук. Нещо тотално го... Добре. Айде! Давай, давай, слипстрим, а така! Първи! А, то няма за къде да го... Мале, жената ще му обърне. Тук, ако не бях с курума, тая натака ще я изхвърча. Добре, че ще я взема. Тоси пак. Аз пак съм първи. Така да е в първите позиции. Аз обърках пътя и пак успях да се върна в състезанието, така че... Брат, не, вписа тия глупости. Добре. Аз разбирам какъв е проблема, понеже цъкам в момента лото. Ауу. И гледам картата на грешното място. Пълен буклук. И съм си изменил погледа и сега не гледам какво. О, чакай това. Аз не дори не забелязвам, че сменихме колите. Тука с дрифт го взимам. Чао на всички. Добре, че си в стрима да си запася позицията. Позицията. Не ми дай лошо, кола, не ми дай лошо. О, Вагнер. Давай, бате. Ти чак са ли, само супер коли до сега. Монстър, на коя и, позиция да, си? Върви, аз съм то червен дете пачи на плен. Ааа! Бате жената! Давай бате, давай! Давай бате Вагнер! Дано ти даде гол в количка! Лепо. Даде ли ти? А? После от го в ключ. Кемпер! Yes, baby, лека монстър е. О, девиант. Чак ти ми слипстрим да хора. Няма слипстрим за тебе. Не, не се очудвам. В смисъл да получа две супер кори подред. Трябваше след това гада да ти каже... Пръц! Само дето това, трябва да получа 12 супер коли, за да мога да избия времето, но той ще загуба с него. То пич се завъртя! Стани Мирчо! Въпреки хубавата кола, ще те скъсам. Ама това е на най-дългата отсечка! О, да! Определено! Ти баш ли се, бе? И даже и с завой! Това не е проблем с завойто. Завойто е да само проблема. Ела, стани Мирчо! Ела, ела, ела! Дишам ти във врата, разбираш ли? Финиш! Аз спечелих! Айде! Точно на края! Удри! Оооо, това ще бъде много, много дълго. Щото е и обиколка! Ще се върнем до ша... Ще се върнем до Санди. Айде! Ай! Майко! Това е 12 км. Повече! Охо, 15. 120 ръчек. Монстъре, мисля, че а, искаш да го спечелиш. Брат, не знам, това изглежда като... Умните хора взеха курумата. Тос пък. Пич, на завоите това къса всичко. Добре. Това е най-добрата супер кола за обикол в сервера, мисля. Перфект. Джингили бингили, особено за Санди Шорс. Според мен е най-голямо и значение има следващите трансформи, а не с какво ще тръгнеш, така че... Началото все пак е част от състезанието. По място. Така...
Без да изпускаме чекпоинти. Кая завой. Нас... Чаха! Топ път монстра си гледаше. Няма игра, удари храст с спойлера! Аха, взима още. Но това е проблема, когато храстите са проблема, че са скапани. Добре, окей, това фенши, не знам как ще. Ау! Не, да ми, не ми се отрази много. Добре. Какво? Видяхте ли го това как летеше? Майко! Леле, някакви хора летят просто, какво става тук? Аз съм това! От всичките, няколко човека се хвърлиха. Еми аз бях единия. Не се лес. Розов съм. За тебе съм. Ага, значи да. Брат, няма. Дигнах сигурно 300. Така. Пенетратор, брат. Аз съм с дебел. И аз съм с дебел, ама е супер кола. Моето не е супер, моето не знам за какво се води. За... Ужасно джипове болвари. Брутус! Кво се води Брутуса? Не да знам за припа... А, пан... Брат, панче. А, Брутус. Не знам. Апокалипс ван просто. Да. Монстър, мерси за слипа. Майната. Оценявам го. За да разбира се, че зад единственото нещо, което мога да стъкнеш е... Наскар кола. 3 секунди по-късно монстър ще откачи. Айде! Лека на всички! Кой е създал състезанието, искам да му разберем това веднага. Така е като нагледаш чекпоинтите и аз го направих първия път! Не, аз кажи ми кой е направил състезанието. Не знам. Кой е отговорен за това? Не бой се! Кой носи отговорност? Ей! Ох, този завой много лошо го взех. Ага. Аз може би загубих най-много време с супер колата, която получих. Аз не знаех! Ти не гледаш ли, че пише надясно? Не. Еми, брат, кон с капаци. Не гледах, ама не знае, не го виждах. Нищо, аз се. Какво да кажа? Гледах, ама не го виждах. Браво, монстра. Не, не го виждах. Леле, Сасквотч. Ще го направя, ама нямах желание. Това е бързо, бе. Обаче... Трудно за управление. Ай да ми даде ниска кола, която жули дъното на оффроуд! Да. Мали! Спирам всичко, брат, отдолу. Мали! Гери го моя багер, брат! Той е по-голям багер от всичко! Това само багер не, брат. Така да е. Голямо е. Той ми е малки багърчи. Като тебе. Леле, стига, бе! Айде, Инферносо! Да, на мен е тир, брат! Да, само дето то пред мен е званчето. Взима слипстримо, то пред него. Аре, стига, си взимахте слипстримо, бе. Даре ми тир на оффроуд. Еми... Ооо! Трансформ! Брат, аре, стига става оффроуд, чаши ми. Да, изкараме с оффроуд, добре. Чаши ми да някакъв букук. Ето, разбира се. Това можеше на оффроуд да ми го даде и ще съм супер. Нищо, да не надолу не ще сме, което означава, че... Дай! Еми, не беше много хубав трансформа. И си. Става. Аз е екзекюшенър класик, което... Това би трябвало да е от ван... Не, не съм Мали... Кой това мина като спрял. Надявам се да разстигна поне някой. Не заслужавам с тия тюфлеци, които ми даре. Давай, дай този от мен се опита да сцепи завоя като мене. Курума, на оффроуд, yes! Вързи, брат. Дай. Вързи. Дай, батко. Yes. Ужас. Няма да коментирам. Премьер. Златко зей, той гадно нещо. Добре, като изключим чекпоинта, това е бахти вързият. О! Вектре. Това е много добро. Вектрето е много добро. Да, монстър е доста напред. И получавам някакви велики победи. Но това няма да ти направи велика победата, защото аз бях с тир. И ако спечеля, ще бъде по-велико. Нали?
Е, с тир не мога да спечелиш по принцип, ако си получил тир, каквото и да стане, спечелиш. В принцип да е така. Няма цяло състезание с тир. Полицейско... Козач. Това се... Okay. По-скоро монстър, сега взех слан вана, който ти имаш преди малко. Това нещо... Изобщо направили са го да завива или... Не, трябва да биеш спирачка, трябва на спирачка, докато си така, държи. Да, да, много важен трансформ. Гумата му се върти. Брат, дава ми твърде много мъсъл коли. И то на офро части. Не! Аз обичам да получа на офрода някаква по-такава усмирена. Да бе, и аз обаче... Виж брат, то се завъртя това. Какво става? Кво е това? 190Z. Това е някакво Nissan подобно нещо. Това е много добро. Не, това е класическо някакво, не знам точно кое. Да бе, но е добро. Nissan е стар Nissan. Съжалявам, но трета позиция за мен си е победа с тир с Sasquatch и... Е, трето ако си имал тир е супер. Еги мотористите, дето се... Чай ще ти путна. Той монстър е към финиша вече. Нали? Купих водача ви. Саме горе ти ме стрелят! Да те стрелят! Пича ме стреля на състезание! Знаеш да го убият. Гони ме моторист! Да те гони! Я ме стреля, бе! Ма не, сега го убият. Ако е взел нещо бавно монстъра, мога и да го мина. Не знам монстъра... Ига ме, ще ми спука гумата, брат! Смея. То ако ми спука гумата, ще ще щупа компютър. Спука гумата! Добре, мога да го мина! Отказват от мен, отказват от мен, добре. Респаунах и се отказах. Брат! Не, не! Мога да те разтегна! Ще ме минеш от... Не, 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 брат, няма да загубя заради моторист. Поди ми отказвам, бъде, брат, не, не, не. И може един трансформ, ако му даде хубава кола, ще спечеля, ако не го настигам. Няма мотори, ще ми загуби. Мотор, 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 мотор. Миниван! Мотор! Мотор! Това се дай се разбере. Не. Между от монстър тез, мотори ще... Брат, подскочих и се забавих! Аре, да ме скочи! А, то финал не е тука, бе. Да, има още доста. Няма зима. Не ми трябва. Достатъчно мога да читна. Има трансформ. Никога повече няма да босна моторист. Пули, давай, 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 давай. Е, не, ти са базик. Давай! Три чекпоинта преди финиша! Премиер! Дай ми най-хиперколата, която виджуато ми дай. Мамка ти. Мога да се завъртя? Не бе, брат! Не бе, брат, защо? Камък! Бати кадяра си! С тир завърших! Камъка, брат, накрая! Това камък винаги ме е тролил! Винаги го забрам това камък, исках да читна! Мале, колко ме яд заради този камък! Изобщо не го видях, сливаше се толкова добре с обстановката, че просто стана това, което стана. Все пак съм доволен от себе си, защото макар и с тир на офрова честа, успях да стигна до втора позиция. Даже първа. С една дума. Ама да. Както и ден. Разбира се, ако епизодът ви е харесал и сте се забавлявали, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!